Здравейте YouTube и добре дошли в новото видео за канала. Сега ще ви покажа какво е моето второ хранене за деня. Но преди това не забравяйте да ме последвате в Instagram и да се абонирате за канала ми. Ето, това е второто хранене, както ви казах. Тук съм си приготвил 100 грама броколи, 75 грама ориз жасмин и 250 грама пилешко филе. Мисля, че някой извън на находната врата ще отида да проверя кой е. Странно, кой звъни? По принцип никой не очаквам. Може би е домоуправителя. Жоро, не ме интересуват твоите диети повече, вред ли? Само на ориз, месо, салати, ето. Аз съм изял едната половина, това е за тебе. Това? Изхвърляме. Изхвърляме го. Айде, сега да искам да видя как ядеш пред мен цялата торта. Ти ще умреш, бе. Еми, тренера не ми дава, ме. Ти ще умреш. Кой ти е тренер? Кой те е тренер? Давай го тук да му се обаждаме. Се обадим да го питаме дали може торта да ядеш. Не мога, ме. А? Не мога. Да. Давай прибори и си разменяме позициите. Ти ядеш торта. Аз ям. Торта е добре изглежда, но не мога да върна. Това само като го гледам, как го ядеш това, бе? Колко пъти го ядеш на земята? Всичко ме е вкусно. Колко пъти това го ядеш? От сутринта до вечерта? 4-5 пъти. Малеле. Опита се да ме изкуши с тази торта. Да, и не става. Не става. Дори да ме гледаш, ето, гледай какво правя, гледай. Не става. Дори скоро имах и един ден, се пребрах в Ямбол пред нашите. На масата еда тагнешко, прясно. И ти не? Аз не. Мале, тортата е уникална. Стоя и гледаме. Сега еди ми се, но... Не става така. А? Не става. Добре, затова, малко ако опиташ. Затова този спорт не е за всеки реално. Добре, ако опиташ малко? Аз ще опитам. Сега примерно ще опитам една хапка торта. Утре ще кажа две хапки, други ден три хапки. После един протеинов бар. И така се разваля дисциплината. Дисциплината отива. Така че по-добре. Това е хубаво да го кажеш на хората, защото те си мислят, че ама аз хапнах малко. Какво значи малко? Хапна малко, да хапнеш една идея повече. А не само, организма и стомаха не знае какво значи малко или много. Така. Храната дава сигнал. Да. И то е един и същ при малко и при много. Де факто ти разваляш целият баланс на тялото. Аз ако изяме една хапка, веднага тялото ми няма да знае какво става. Организма ми, да. А ще можеш ли да спреш? Не. Затова си ям пилето с ориза, което ти не хареса. Да. И не опита. Ние сме опитали тортата. Не. Така че сме. Не, направо не става лошо като го гледам. Ама, Жоре, кажи сега, ти от кога си се запалил по културизма? Културизма запалил? Това е влечение. В смисъл, при теб е, как да кажа, то се вижда и в залата, като тренираш, ние там се запознахме с тебе. В залата виждаш, че си до такава степен си... мисля, че даже си вманиачен вече в това. Има ли нещо такова? Или всичко, или нищо. Да. Аз съм перфекционист, като правя нещо, правя на 100%. Това ми хареса при теб. Обичайно съм перфектен. Още като се запознахме, това ми хареса при теб, че ти или ще правиш нещо като хората, или не? Половинчати неща? Не, няма. Аз отивам там да печеля, да участвам. Добре, ние ще разкажем сега къде отиваш. Ма кажи първо ти, от кога е тази любов към културизма? Да, всичко започна през 2019 година. Аз съм програмист, както моята аудитория знае. А знаят с какво се занимаваш? Еми, голяма част знаят. С какво се занимаваш? С програмиране се занимавам, това съм завършил бакалавъра. И това си работиш? Това го работя. От къщи или в офис? Начало бяхме в офиса, но заради ковида вече не принеси. Хоум офис и така е по-изгодно и за фирмите, нали? Да, не плащат найми за офиси. Да, не плащат найми. За теб пък още по-добре, че ти си работиш от къщи, готвиш си, храниш си. Доста ми улеснява това с бодибилдинга, защото така спреготвям храната прясна, топла и ми е по-вкусно. Съм забелязал, че при по-топла храна по-лесно се абсорбира от тялото. Да се върнем от там, че нали, аз съм програмист от 2016 година, вече 7 години и 3-4 месеца занимавам се с това. Това ми е професията. И през 2019 година
майка ми се разболява от тия коварните болести и се радвам на Господ, че е добре, няма вече проблеми. Живе и здраве, да. Да, исках да се занимавам с нещо, което да ме разсея. Аз тренирам от 15 години вече, имам стаж с фитнеса и исках да се снема треньор, с който да постигна форма за лятото, без никакви състезателни цели. Да. Колкото да имам някакъв фокус към нещо конкретно, да не мисля негативната част от живота. И започнахме, нали, работа с въпросния треньор. И взеха да стават много добре нещата след 2 месеца. Аз такова ми е тялото, че веднага се заострям, като спадна в такъв дефицит. И си викам сега, добре, за какво, нали, тренирам, така давам повече, влагам в това нещо. И да стоя аз нацепен с преса на стола в офиса, скрит. Няма никой не те вижда. Никой не ме вижда. Да. Искам някъде да си покажа труда реално. Да. Ама ти и генът ти е хубав. И така и мускулатурата ти е много добра. Аз още в залата, като те видях, и ми направи впечатление. Добре, да, има нужда да се показва, но защо състезание? Ти можеш да си направиш форма, да си правиш снимки, да си правиш влогове. Защо състезание? Исках да пробвам. Да. Исках да пробвам, да си покажа... А бил ли си спортист преди това? Преди това съм тренирал футбол и такива... Любителски. Да. Любителски. Колко състезания имаш до момента? В момента имам 5 състезания. 5 състезания. Да. И бях таргетирал, нали, едно състезание в Бургас, мечката. Да. До последно никой не казва, нито на колегите, нито на никой не майка ми, никой не знаеш. Да. И последната седмица казах на всички, че толкова много ме подкрепиха. Браво. Да, в това нещо. И отивам на състезанието в Бургас. Бекстейдж, 30 човека в категорията ми. Аз супер потиснат, свит, нямам грам седмичен опит. Към тук нямам шанс. Да. Някой огромен с 50 ръце. Да. Аз един малък такъв свит. Както и да излем на сцената, там, нали, не завъртат началото. Но ти ме крият повече, смисъл, нали, ти беше мъжка физика, първото ми състезание. А, да, мен с физик ми е... Мен с физик ми е любим. С сърф гащите. Мен с физик ми е идеал за женско тяло, между другото. Така. И както и да е, смисъл, завъртяха, не, вече последва награждаването. И почват да награждават, казват 6-ти или кой си номер 5-ти. По едно време аз се осъзнавам, че съм още двама на сцената. Я не знам какво се случва. Както в тройката влиза. Да, в тройката, от 30 човека. Пак е първото. Първо състезание. Браво. Мъжка физика, без тринчен опит. Без нищо. Без нищо. А не се ли учи преди това да се стягаш, нали? Там не, да, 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 да. Да, но едно е сред, нали, пред хората, другото е вкъщи. Друго е пред огледалото. Да. Там гълташ бастон всяка. Нали? Да. Хората гледат, пляскат. Хората гледат, пляскат, да, светлини, прожектори. И... А пък ти си много притеснително и свително, че това е това е заложено в мен. Мен това също ми харесва. И заради това съм тук, понеже много хора ще се питат, бе, той са Ники, какво прави при това момче. Значи това, с което ме спечели Георги, е, че един от малкото хора, които е останал нормален, има и нормални, които наистина, аз още като му видях видеята и го виждам в залата, казвам, що говориш така, бе, Георги, ти от ли си, защо не говориш нормално, а седно съм те пуснал на забавен катанс. Да. Което пък ми харесва и заради това ти казах да направим едно видео, да малко да се разчупиш и ти, защото липсват хората, които са нормални в тези видеа. Ти даваш информация, която наистина, аз мисля, че доста от младото поколение могат да придобият дисциплината, която ти имаш, защото твоята дисциплина наистина е сериозна. И влизаш в тройката, оставате трима. Да, по едно време оставаме само двама. И по едно време остана само аз. От 30 човека, да. Първо състезание, първи. Първи стана и от тогава тръгна всичко. Да. Ето, като спечелиш и станеш първи, ти вече се запаваш. Да, запаваш се и викам, аз имам потенциал да го правя това нещо. И на следващата година, викам, ще пробвам навън, на Балканско първенство в Румъния. А ти направо навън? Вече в България? Да, няма смисъл. България. Да пробваме навън. Обаче навън, това е на Балканското, там малко наши и ваши. Да. Беше супер слабо състезание, 5 човека в категория, 3 румънци, 2 сърби и аз. И от 4-5 човека станах последен. И после фидбека на съдиите беше, че съм бил припределен мускули за категорията. То е мъжка физика. То е мъжка физика, то повече за жени. Като направя позата, да. Те съм взел отпред за ушите. Аз като че мускула маса не направя основен период там. Да, живота, да, ти си искал да, като отидеш чужбина вече, нали, да ги... Да. И викам, не, към тия шорти махам и няма смисъл. Или ще показвам мускули, или ще искам да показвам. Да, да.
Махнах шортите и 2 години як основен период. Нацинах яко краката. Това сега, когато те видях преди... Преди сега тази тифа. Да. Да. Тогава беше почнал ковида, нямаше зали. Да. Става в 4 сутринта. Да закуся и да ходя да тренирам, понеже залата работеше от 5 до 8 извън работното време на резин. Всички тренирахме те като трябва, да. Хрихме се по залите и тогава много нацинах краката. И... Много ти тръгнах. Да, е много тръгнаха ти, да, добре с яки и тежки лифтове. И бръсците са ти добре, и бедрата добре, но коя е мускулната ти група, която ти изостава? Имаш ли въобще така? Защото аз, когато се събличаш при мен и те гледам, няма нещо, което да ти изостава. Ама ти си знаеш най-добре, защото нали знаеш, ние сме самокритични и... Честно казвам, не се сеща. Нямаш, браво. И за мен нямаш, аз иначе вече трябва ще само, ти кажа всичко. Само обработка, да. Може би на мускул. Да. Детайлите. Детайлите. Да. Изсушаването на... Да. На мускула, де-факто. И така, миналата година пробвах вече тая категория, която е класик физик новата. Тя е имал 4-5 години. Тая кой класик физик е тези без шорти? Да, без шорти, да. Типа физика на Арнолд. Ясно, да. Арнолд физика. А преди, на теб, тези преди... Аз не ги следя много, ама тези преди години от рода на Арнолд и другите около него и че и преди тях имат много по-хубава физика. Много по-хубава. Какво е това където? Сега са едни раздути разгати. Да, това са корени върху корема плочки. Да, да. На мен не ми харесва. Не ми харесва. Квадратно стоят. Да, не ми харесва. И те ме питат, ама защо не харесваш културисти заради това? Аз нямам против иначе нищо, но не харесвам заради квадратната им форма. Те са през цялата година дебели и за 2 седмици са просто с плочки на дебели им корени. Не ми е окей. Не мисля, че е добре това. Не, в същото време тези обезводнявания също са много против. И това знам, че носи голяма вреда. То това е най-опасната права от целия път до сцената, обезводняване. Да. Дори опасно, най-опасното от стероиди, от всичко останало. Да, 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 да. Да, обезвоняването, мисля, че то вече се доказа, че е най-вредното. Да. И да не говорим за употребата и за други опиати. Въобще да. Не говорим за... Много смъртни случаи на последните години в тази права, нали, обезвоняването. Да. И заради това е хубаво хора като теб и други, които имат малко къл в главата да обясняват тези неща. Има деца да гледат ни. И ще направят някой беля. Да. И отиваш на състезанието? Отивам, да, MPC България, вече пробвам тази категория, класик физик. Отивам там и станах абсолютен шампион. Браво. Цялото състезание класик физик. На колко килограма? На 89. На 89. Добре. И от тогава разбрах, че това е моята това категория. Си е твоето. Да. Аз съм създаден за тази категория. Ти ако качиш малко повече, веднага ти казвам, няма да стоиш добре. Лимита ми е 89, да. Ако нали сега целта ми... Сега ти е да си колко? 90 ли? 89-90? 89 ми е... 89. Ако си над 90 и даже 3-4... Ако стана про, т.е. аз ще стана про, ли? Дай Боже! Ще стана, тогава трябва да съм 95-та. 95. 95. От 89, значи трябва да качиш 6 кг мускулна маса. Да. Тогава съм 95 на сцената. Трябва си 95 на сцената. Да. Това си е сериозно. И след MPC България исках да направя още едно състезание за прокарта в Португалия, обаче там е много скъпа дестинация, а понеже аз сам съм спонсор. Да. Имам, нали... А толкова ли няма спонсори, кой ти помага? Няма. Нямаш. Ма ти търсиш ли? Допитваш ли се до някой или чакаш те да те намерят? Допитвам се. Допитваш се. Всеки обещава, но... Но никой нищо. Никой нищо. Да. Никой нищо и сам съм спонсор, сам си... Поемам всичките разходи по състезанието. Ми надявам се след това видео да получи достатъчно голяма гласност, да те харесат и които с каквото може да помогне, защото все пак ти сега отиваш на едно състезание, ние сега ще разкажем за това състезание, но ти отиваш там да прославиш България, нали? Ти не отиваш да прославиш себе си. Така е. Защото ти май си единственият българин там. На това състезание ще има и други, но по другите категории. Да, но твоите категории си ти. Да. Добре, и ти решаваш да се готвиш сега за... Да, имам още... Отказваш за Португалия, защото нямаш възможност. Това беше за миналата година за Португалия. Да. Отказах и тази година таргетът е, нали, вече навън, прокарта.
Да. Искам да взема прокарта. Сега де факто отива за прокарта. Сега отивам за прокарта. Значи къде е? В Испания? В Испания Аликанте състезанието след... След две седмици. Две седмици. Добре. Две седмици. И ти ако го спечелиш това състезание, взимаш прокарта. Да. И вече за да отидеш при професионалиста да състезава с тях, трябва да качиш тези 6 кг. Да. Да, разбрахте. Понеже ми е много объркана да. Цялата тая сфера. И заради това искам и така като... те разпитвам, защото и хората наистина не са запознати с това. Една малка част са запознати, но друга не. Тоест, мисля, че аз пак мога да състезавам при тях, нали? Но сега да, те но... са по-големи. Ще са по-големи, са. Ти няма да се чувстваш добре. Идеята също е да но... дойда и да, извинявай, че те прекъсвам, да дойда и при теб да покажем, че могат и младите да не ходят само по заведения да взимат какви ли не опиати. Има да. Спортове, които могат да се насочат, храна, дисциплина. Така. Да се научат на неща, които да са далече от всички тези проблеми. Виждаш, карат пияни. Пияни на тръсане. Да. Не мисля, че е добре. Аз мисля, че по-скоро трябва да се дава... И това проблема се повече зачистява. Се по-чисто от подобни неща. Да. И заради това, с моето идване, първо, че ти давам благословие, за да успееш да вземеш прокарта. Второ, ако може да повече внимание да привлечем на хората, за да могат да гледат, да, как да кажа, да има по-голямо внимание на това, към това, което ти се стремиш да направиш. Ако може да намерим и спонсори, ще се радвам да ти помогнат. И ще стискаме палец след две седмици да се прибереш с прокарта. Да, взема ли я, приключвам подготовката и вече почивка и... И ще се готвиш да, да качваш килограмите, които килограми. Искаш, за да излезеш с просъстезателите. Абсолютно. Еми, добре, Георги, аз ти пожелавам успех. Радвам се, че ме прие в дома ти. Съжалявам, че тортата ни е опита, но след прокартата обещаваш, обещавам. Че една торта ще си изядем двамата. Минимум една. Добре, двамата си я разделяме си. И ядем двамата. Айде, айде, успех! Благодаря. Надявам се видеото да ви е харесало. До момента не съм давал интервю за това как съм започнал с бодибилдинга и с какво се занимавам. Вече знаете. И за да подкрепите да правя следващите видеа, абонирайте се за канала ми, последвайте Ники в Instagram, както и неговия канал, ще го оставя долу под видеото и до скоро.